до баните. И бремена, до баните? До баните, от другата страна. баир с баир вървиш и верем на преглед на баните. И оттам нагоре пазарувам, пъту пазарувам, взимам го, оттам нагоре, пак нагоре доходам си бременна, скоро ще раждам. Верем пак по същия баир нагоре, на горнище. Дойдам и дойда, оставям багажа, събличам се. Ама сама ли си го вървиш толкова? Сама. Понякога и с мъжа ходехме, ама повече сама, то няма сто себе на работа и когато съм на преглед бегам, не сбаира надолу. И тогава ще идам на едно връх пак, след като дойда от баните, ще идам на едно връх тютюн да сеем, да берем каквото се. А там ли има също някакво светилище, скали с... Няма светилище. Няма. Нищо не обясняваш нагоре. Не. Добре. Не му вярва всичко. То му се иска да има. Искам му се да. Също го казвам. Всичко не му вярва. Добре. Казвам тук като сестра. Да звучи като реклама, значи. Повече. Добре. Всичко няма да му вярваш, какво не те разбира. Аз я, сват тези десо, че не му викаме черква, вот и коляме корбани там. Това аз и това обаче. Сега вчера сме колили на всека корбан, кога се правим на село, и там си коляме корбан. Едно шиле там се коля, удраха го и месото долу се еде с корбани. Ние си му викаме черква. Аз я от наша си страна за корбанче вършим, за корбанян си е, не си е нарекнато. Не е светилище. Не е нарекнато. Иска да го украси човека. Искаха.